От мотивите, които представи министър-председател в своето изявление в петък вечерта, по-скоро се оставя впечатление, че оставката на Пламен Тончев се иска не защото е нарушил закона, а защото е спазил закона. По логиката на министър-председателя, самото правителство трябва незабавно да се подаде оставка, защото огромното мнозинство от българите му нямат доверие. Те и в сглобката се нямат доверие, но са се стиснали здраво един за друг в името на оцеляването.